عوو اعمل حيان وقلع. غلط توم ماي سيش يدقرمني براب. Ене, това беше 10 от 10. Здравейте и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ, където ще бъдем анимиран герой. Как ще приемат хората този факт, предстои да видим. Разбира се, ако искате още подобни видеа на Оме ТВ, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието. А сега да започваме. Те хвърля в някоя кофа, ако ме гледаш така през цялото време. Не, не, със смивката е по-разнещо. Затворена пълста. А, така е, това е ужасно. Я се окукури да видя колко големи мога станат очите. А, ай така, ако мога гледаш. Здрасти! Братче, ме заболят очите. Не, ще ми излязат бръчки, мани ме. Здрасти. Аха, здравей! Как си? Добре! Има ли нещо? Защо се хилиш толкова? Странен си. Какъв е то ефект? Бе, това не е ефект, това е грим. Добре! Еми, момичетата, като излезете на пътя... Момичетата, излезете на пътя, какво ще каже? Тръгнах да казвам, че момичетата, като излизат по улицата и с грим, нещо подобно се вижда. И изведнъж... Не, бавам се. Ама някой ги има. Здрасти! Здрасти! Какво става? Нещо при теб. Ай, при мен е така. Гидам си навън, какво правиш толкова късно? Обикарям. А ти как... Какво има за тебе? Нищо, чаршав. Аха, направо си така. Е, що не? А... То не знам дали не те помисли, че всъщност не си с филтър. Не знам, стресна как ги гледаш. Не знам. Да, здрасти. Това е. Хай. А, българин съм. А, що? Що пише Нидерландия? Защото ме баннаха малко и така. Що с такова лице? Какво ти се случва на лицето, бе? Гримираха ме! Какво става иначе? Как сте вие? Добре. А, между другото, в момента снимам видео. Нещо против да ви включа? Да. Да, имате или не нямате? Колко предватели имаш? Близо 500 хиляди. Да, ба. Ай, как се казваш? А, няма да кажа. Да, точно лицето не си показваш. Добре, знам. Това името да си кажеш. Е, добре, аз ще ви оставя в клипа, може да се видите тогава. Айде. Не, не, в YouTube. Той май се сети, не знам. Да. Добре, айде, чао, чао, лека вечер. Айде. Мари, как да си оправиш едното око, защото половината, едното око ти е полузатворено през цялото време почти. Ама аз така си гледам. Знаеш какъв е проблема? Че камерата ми е високо, аз гледам надолу към другия монитор и реално то, ето към ми се закрива окото. И затова... То затова виждате едната е по-високо от другата. Да, смисъл е така, като гледам напред, виж, че са си окей очите горе-долу. Абе, това е едното пак. Това не е, не, окей. Ми разбира се. А, здрасти пак. Оч. Чакай, чакай ти, Shadow Hex ли си? Да. Не знам, бе. Да, защо? Чакай, мога да си махна филтъра. Знам те от брата в чедите. Ясно. Ще те снимам. Добре, та... значи нямате против да ви включа, така ли? Не. Добре, супер. Супер. За нищо. Айде, чао, лека вечер. Чао. И надявам се клипът да ви е харесал. До след 335 часа. Айде. Благодаря на Омето, че ми позволява да правя интересни неща. Невероятни са. Здрасти. Какво си това, брато? Как си е? Добре, ти как си? Ба, ти красавец съм, мерси много.
Я ми покажи някой фокус. Е, не съм магиосник за жалост. А, то това ще е да го хекс, бе. Кво са, бе? Нищо, е така, влязох малко да се пара на анимиран герой, обаче ме баннаха вече два пъти и съм се изнервил яко. Да ти плаща ли като сте баннали? Не. Еми как така? А има си начини. Кажи де, че мен много често ме банват. Ами, VPN и акаунти. В момента снимам нещо против, те включа. Не, включи, ама няма проблеми. Добре, супер. Ай тогава останете да видя колко още хора ще среща преди да ме баннат. Хубаво, брат, айде. Чао, лека вечер. Чао. Не знае какво се случва. Ехо! Не, стой, май ще реагира. Какво? Да, бе! Ало? Да, бе! Ау, да, бе! Я мани го това. Дете на лицето. Мани го това. Не го махай. Как е, не го махна още. А защо трябва да го махна? За ми да дали верно си ти. Кой съм аз? Опа. Мани, ти тапанар. Избързам. В видео ли снимаш ли? Да, нещо против да те включа. Еми, включи ме, айде. Добре, мерси много. Айде, оставам те, чао, лека вечер. Лека. Това беше най-добрата реакция, брат. Не, значи, аз... Тя ме позна по гласа. И след това се чудеше, аз съм, не съм ли аз? Аз съм, не съм ли аз? А между другото може да са ме баннали заради това, че си махах и слагах ефекта преди. Не знам. Не го махай. Просто им го казва така и... What the fuck? Честит рожден ден! На Митко тромпета е беги в козета. Не, не, това чули го! Да, чули го. Ле, не, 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 не. Така е глупост да бях чул. Пишеше на 12. Това ще те трима! Е, що... Що лежи сам, бе, Варте? Що сме гелове? Абе, виж го бе, това има някакъв филтър, бе, Вуд. Да, бе. Какво правиш това, бе, Вуд? С програма. Каква програма, бе, бат? В момента снимам видео нещо против да ви включа. Оооо! Нема, нема, давай. Какъв си, как си кажеш, как си кажеш? Чакай, сега ще ти напиша канала ми, секунда. А, шалу хек ли бе, бат? Нема час! Бат, аз не знам, ти си велик! Абе, нали бе, бате? А, мерси много! Е, бате, не кажеш, че гео, бе! Бе, братле! Нема шанс! О, ево, ти си луд, брат. Трябва да направиш някой път това GTA, да го гледам. Е, аз си качвам все още. Не. Еми, бате, само гледа... Не включи, че стане с мигал. Това е ясно, че се майтапите, бе. То, ако някой го приема това на сериозно... Даме, даме. Даме, даме. Добре, айде, чао, лека вечер. Ево. Ае. Мало да се беше с дума. Ей, че бе, тук в това филтър, къде тук? Брат, много си добре, брат. Мерси, мерси, как сме? Бива, при тебе. Екстра е. Между другото, в момента снимам нещо против да ви включа. Какво снимаш? За YouTube? Това в момента, да. Ево, ево. Нямам нищо против. Това Shadow Hex, бе. Shadow, не ти ли си, бе? Да. Ево, брат. Направо фъркам телефона. Мани, мани, чакай малко. Брат, включвай ме. Ево, брат. Добре, мерси. Е, успех с канала. Мерси много. Айде, чао, лека вечер. Чао, чао. Това беше най-дивата реакция, ема. Много си готин! Как се направи така? Мерси! Как се направи така? С програма. Ма как го имаш? Ма това е много готино, как го правиш? Е, казах ти. Между другото, в момента снимам видео нещо против да ви включа. Не, ама само кажи как се пишеш. Канала ми ли? Да. Пращам секунда. Заповядайте. Ало, майко! Чакай, аз те знам. Аз те знам, аз съм те гледала.
Мале, да, имаше една игра с една мечка. Много да, я... много беше смешно. Мога ли да питам защо основно момичета се кевят на тази игра при положение, че целта на играта е мечка педофил да изнасила малки момичета? Не беше много интересна така цветна. Да, беше нещо много яко. Аз ти ги гледах всичките клипчета там, където играш на тази игра. Аз все още си отсъкам, ама вече малко я предсакаха. Нещо. И в TikTok си много як. Да, и там те гледам. Мерси много. Еми, айде, аз ще ви оставям тогава. Лека вечер, може да се очаквате края на месеца някъде, че до тогава съм пълен скипо. Добре, добре. Чао, чао, лека вечер. Днес имаме хора, които не ни скипват, не мога да повярвам. И в момента изглеждам точно като реклама на телевизор. Малко, между другото, наистина. Да, вижда как. Не, надолу, надолу е по-хубаво. Напред си, е така, много по-хубаво вижда. Така изглеждам. Вей, чуваш ли ме, Лут? Да. Майко, брат, ще твърша. Добре, що не го махнеш, ти подобие на маска. Защото ако твърде много го махам и слагам, ще ме банат, вече ме банаха веднъж. Аре, Лут. Не мога гледам ти аниме, просто ти е от. То дори не е, в смисъл не е аниме, а анимация, има разлика. Добре, също. А не същото, сам тук аниме феновете ще поводеят. Добре, само едно ще кажа от, ако не бе с той, защо аз да те познаем. Кое ако не беше? Ти подобие на ти на облегалка на стол, който е там. Аз активно се казвам. Чакай да мърхи го по-добре. Е, добре, какво една дръжка ме познава? Еми, дядам ми един пич в Дискорд, казва, че ти и аз. А, не. Вау! Та... Един от пичовете вика, що те говорил с тебе и преди. А, ясно. Е, подсказвам ти. Да. Та, в момента си имам нещо против да те включа в клипа. Не, нямам никакъв проблем. Добре, мерси много. Айде, чао, лека вечер. Аре, лека. А! С него се познаваме, виждали сме се и преди! Топ път ме скипна. За 10 секунди погледнах настрани и не видях за кое говориш. Човек, виждал съм се с него, сигурен съм. Е, не знам, не съм. И този път ме скипна, ей. Не гледах към монитор. Мисля, че го има в предния епизод на момента. Добре, и това не е банабъл. И това не е баннато. Пича, си беше извадил патката. И щеше да си... Той не щеше, кой си я беше пляснал на камерата, брат. Видях го като някакъв дракон беше. Олеле майко, накрая какви чудеса видяхме. Значи танцувахме, видяхме един голям змей си Нокия, едно бял дракон. Хора, които се оплашиха от мен и така нататък. Абе не съм чак толкова страшен. Са, ако си свъля шапката, да. Брат, ужас, така приличам на... не знам. Както идея, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разшувайте лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!